Радичките тътко, като удари отгоре. По вода, като фърниш кабачи, и като каза дъм, и като влезнал кухнята беше там. Не, лигнал въздух. Напред ти пазаш от въздух. Разкажи ми го това, че как залегнал. Той за това легна. Аз съм отричен на предата. Ти не виждаш. Като се дери отгоре тази, дери в шубера, чини и чаши. И пазаче, това готваче, как го гледаш? Там една копията. Верно е, пана на поклива само. Излезна през комирари. Аз правих друго. Скачах от коня в галоп, правих кълбо напред и фащах двете брадви и ги хвърлях в мишена. Кихьо вика, дай да направим друго в галоп. Да го направиш без да скачаш от коня, да хвърлиш една брадва. И после да скачаш на коня. Обаче... Добре, не за кухнята, верно. Чакай малко, верно. И викам, добре, дай да опитате. Мене ли мислиш? Да застана по... Добре си, добре. Са през твоето рамо. И бразата удари отгоре на мишената и там като рекушира и лисна нагоре и се чува се, сериозно все едно битло на... Не, за какво се превежда? Паднаха и тръгна отгоре на покоплива. Кихьо се Абе, Боже, какво става с него? Той да ти каже, той ги разбира нещата. Шефу, кажи са. Само ти се надува. Само ти се надува. Абе, човек, 13 епизода, които са заснети, които още не са излъчени. Владя, да имам грешка с... друга грешка с... Абе, стига, така си ти на главата. Да имам друга грешка, да се пропуснал. Не. Чакай, стой сега. Това не е обидно, че ти пропуснал. Не бе, аз ти казвам как стана номера, защо? За на главата на тая? Не, стига, до Владе. Айде на терен. Дейвид иска всички. Що? Дейвид иска всички на терен, тези, които трябва да минат през пропс. Да. Тези, които трябва да вземат, те са калърсините, трябва да вземат едни щитове там пред пепки. Като племена имаме ли? Има симерийци, калърсини и така. Всички на терен при Дейвид. Диан, Дейвид иска всички и каскадьори при него. Готово. На терен. Калърсините трябва да вземат. Много обичат да... моите работи, те са много, обаче много обичат да ги украсяват, да говорят неща, които не са точни. Лошо е, че покрай истината много лъжа казват.